Днешното ми видео е за борба с акарите в доматите, краставиците и пипера и по-точно с помощта на биоагенти Phytoceous persimilis. Симптомите на увреждане от ларвите, нимфите и възрастните, които се хранят с растителния сок и се срещат главно от долната страна на листата, където пробиват клетките и смукват съдържанието им. Празните мъртви клетки пожълтяват, а при много растения щетите могат да се видят и по горната повърхност на листата, като едни малки жълти точки. Нимфите и възрастните също така образуват паяжини и растенията могат да бъдат напълно покрити с такива паяжинки, в които живеят акарите. Това вече е много голяма повреда, напреднала повредата и така да го кажем, изпуснали сме акарите да наделеят. Борбата е много важна с акара и важна е превенцията, защото тези акари наистина се възпроизвеждат много бързо. Докато се усетим и може да са надделяли. Затова като добра стратегия може да използваме хищният акар Phytoceous persimilis. Phytoceous е най-важният естествен враг на паяжинообразуващия акар. Фитопак е неговото търговско наименование. Използва се при култури на открито, но главно в оранжерии. Може да контролира много бързо нашествието от паяжинообразуващи акари, но не се храни с нищо друго, освен с тях. При сухи и много топли условия среща трудности при контролиране на паяжинообразуващите акари. Храни се с с всичките им стадии, но предпочита яйцата. Пробиват ги с устните си апарати и смукват съдържанието им. Възрастната женска на Phytoceous консумира до 5 възрастни акари или 20 млади ларви или яйца на ден. Скоростта на развитие на хищния акар е 2 пъти по-бърза от тази на паяжинообразуващия акар и затова много бързо се намалява популацията чрез хищничеството. И затова можем примерно на 2-3 седмици да добавяме нови, защото наистина когато те изядат акарите и няма какво да се хранят, изчезват или се самоизяждат и ние нямаме защита. Можем да ги използваме в домати, в краставици, в пипер, в патладжан, изобщо в културите, които се нападат от паяжинообразуващи акари. Преди да използваме бутилката, я разклащаме внимателно, отваряме капачката и поръсваме материала върху листата на домата, на пипера, на краставицата. Тяхната среда на живот са дървените стъркотини. Те се намират в тях. Посредством тях ние ги нанасяме на растенията ни. Когато използваме биоагенти, като недостатък е, че не можем да пръскаме с особено конвенционалните препарати. А хубавата новина е, че продуктите като Нимазал, Натуралис са щадящи за нашите биоагенти. И по този начин ние можем да си пръскаме за всички други вредители, които могат да ни нанесат допълнителни щети. Пръскайки с тях,
контролираме вредните и си запазваме полезните биоагенти и насекоми, които ни помагат. И като много добра стратегия срещу паяжинообразуваща каре, още в начални фази след засаждане на растенията, може да започнем да използваме фитопак, за да може да ни пази от акарите. Като в същото време продължаваме да си пръскаме и сме спокойни, че няма да ги убием, тъй като използваме щадящи продукти за растителна защита. Пазим растенията си, пазим семействата си, пазим себе си, пазим всичко живо и разбира се, се храним с чиста храна.